Здравейте хора! Днес ще се боядисваме заедно. Току-що си взех пратката от Notino. Ето я и нея. Поръчала съм си професионална боя за коса на марката Igora Royal. Това е марка, която и преди съм ползвала и бях много доволна от нея, но в последствие се изрусих и започнах да използвам бои от дрогерията, като Палете и L'Oreal, като тези бои успяват да ми покрият корена, но не ми покриват белите коси. Не са достатъчно силни и не успяват, въпреки че са с амоняк и въпреки това не се получава. Затова имам си тук компания, затова заедно ще отворим пратката на Notino. Ще ви покажа как изглеждат боите и след като малката заспи, ще се боядисаме. Успях да я отворя. Поръчала съм си и тази емулзия на Igora, защото я имам, но е на привършване. 6 съм си поръчала. Това е, което поисках. Това е боята за майка ми. Тя използва в момента такава по-оранжева и това е боята, която ще използвам аз в номер 865. На картинка изглежда много добре, но ще видим реално как ще се получи. Така че ще приспим госпожицата и ще се боядисваме.